Здравейте, намираме се в град Русе, квартал Здравец, също улица Будапешта. Сега ще ви покажа поредния абсурд в град Русе. Това е една малка улица до училище Васил Априлов. Тук имаме знак, че е забранено влизането в двете посоки. Улицата изглежда доста зле като асфалт. Интересното е в другия край на улицата. Има знак, където също е забранено влизането в двете посоки. А един от знаците е, че може да се движим само направо или само надясно. Ето, виждате за какви дупки става въпрос. Тук има и врата за училището, където липсва пешеходна пътека. Ето го знака, който показва, че имаме право да се движим направо и надясно. Ако погледнем от другата страна на тротуара, ще видим отново същия знак. Забранено влизането в двете посоки. Поредният път, когато се